Това са новините в 13. Аз съм Даниела Пехливанова. Добър ден. Кражба от офисна фирма е станала тази нощ в София. Първоначалната информация е, че липсват около 40 000 лева. Кръците все още се издирват. Какво още успяхме да научим? Въпрос към Юлия Наева. Добър ден. Добър ден. Разследващите са категорични, че в случая става въпрос за взломна кражба, а не за грабеж. На този етап обаче не е ясно точно колко са извършителите на место престъплението. От МВР и прокуратурата съобщиха преди минути, че охранителят е видял мъжете едва след като те са успели да задигнат сумата от около 40 000 лева. Парите, които са били в касата на въпросната фирма, са предвидени за, били предвидени всъщност за заплати на служителите тук. Но чуйте какво още казаха от МВР, както и от прокуратурата на брифинг преди минути, както един от служителите, който работи в офис, намиращ се в непосредствена близост до мястото на престъплението. Нищо ли не сте разбрали? Не сте... Не съм разбрал, аз се чудя. Що сте тук? Разбрахме, че са задигнати около 40 000 лева. Ми възможно, но не знам. От нашата фирма нищо не е задигнато. О, охранителите не съм ги виждал. Аз се тръгвам по-рано, те идват по-късно, нямам представа. Аз се тръгвам 5.30. Идват рано, те постоянно има движение тук при тях. Към настоящия момент се извършват и в този час разпити на свидетели и е установено с категоричност, че не се касае за грабеж, а за кражба. Това е новото. Няма заплашени лица. Има охранител на место происшествието, но... Той е видял извършителите на престъплението едва след като той е приключил в своя край. Във връзка с установяването на извършителите, от СДВР се провеждат мероприятия, изземват се камери за видеонаблюдение, установяват се свидетели, работи се по всички версии паралелно. Охранителят отново ще бъде разпитан, допълват от прокуратурата, тъй като той е под силен стрес и не може да даде все още точна информация. Разследването по случая продължава. Информация на Юлия Наева, благодаря ти. Двама мъже са арестувани след гонка с полицията в центъра на София. Полицаи са опитали да спрат за проверка автомобил. Шофьорът обаче не се подчинил на разпореждането и започнала гонка. Униформените са успели да заловят бегълците и са ги арестували за неподчинение. Задържани са шофьорът и пътник от автомобила. Сега към водещите политически теми в последния работен ден на парламента за тази година. Още в 9 сутринта депутатите започнаха с ударни скандали по дневния ред. В крайна сметка работния им ден започна с ветото на президента Румен Радев върху изборния кодекс. Последният пленарен ден за годината започна с благодарности. Да благодаря на репортерите и на операторите, които неуморно с нас работят и по 16 часа някой път успяват да ги кондензират в две изречения. Благодаря. Последва близо час, в който всяка партия настояваше да се разглеждат нейните приоритетни закони, а не това, което е по дневен ред. Дневен ред, дневен ред. И какво сега, каквото и да решим, в съзнанието на хората остава тая препирня за дневния ред. Ясно, че аз съм виновен за всичко, вие сте в бяло. 68 пъти да предлагате 68 размествания на точките, няма как да се случи. Въведете ред в залата. Виждам, че колегите от ГЕРБ от снощи са превъзбудени. Нещо сигурно са били в камерот. Вас малко. Извинявам се. Започваме първа точка. Ай стига с това панаир, хайде да почваме да работим. Така депутатите се захванаха с президентското вето върху връщането на хартиената бюлетина, което веднага доведе до остро противопоставяне. Това, което виждаме в момента, е просто един хладнокръвен диктат на мнозинството. Ще се позволя само да кажа, че думи като диктат на мнозинството за процедура, която е прогласена от Конституцията. Нали? Конституцията казва, че с мнозинство се вземат решенията в тази зала. Отцепникът от БСП Явор Божанков нападна бившите си колеги от парламентарната група заради празните места в залата. Но поне като е най-важната тема хартиената бюлетина, аз си задам въпроса къде са колегите, тъй като техните места са празни. Божанков, дайте да се радвам. Очерта се сблъсък. Каква точно ще е функцията на машините, след като разписките ще се броят ръчно и няма да има протокол с отчет на гласовете? Ако хората при преброяването могат да допуснат грешка, то и софтуерът на машината при преброяването може да допусне грешка. Промените в изборния кодекс, които заличават машинното гласуване, не дават отговор
на този въпрос, как ще променим тези човешки грешки? Грешката в софтуера е установима. Не съм съгласен, че не е. Тя обаче не е установена, защото такава е нямало. Ако ветото бъде отхвърлено, изборните правила влизат в сила за следващите избори, било то предсрочни или не. Депутатите ще използват последните си часове преди ваканцията и за да гласуват до края удължаването на бюджета от тази година и през следващата. В ефира на Нова се чуха противоречиви мнения по темата. Бюджета, който влезе, е с 6,6% бюджетен дефицит. Отделно бяха гласувани в зала допълнителни диференцирани ставки по ДДС, които са за над половин милиард лева. Тоест, при едно лошо развитие на икономиката, за следващата година ние може да отидем до абсолютно невиждан от 96-та година бюджетен дефицит. Коментирахме с господин Мирчев преди вас едни опасения, че ще трябва да се теглят, ако се развърже сватбарската кошница, което е добре дошло за всеки един по-отделно, но общо 15 милиарда годишно при много лоша лихва да трябва да се теглят. 16 са дори. 16 сте го сметнали. И то са 16 милиарда без новите политики, които искат от левите партии в парламента. За следващите 3 години по консолидираната фискална програма трябва да се изтеглят 48 милиарда. За следващите 3 години, от които 10 милиарда са за рефинансиране на старт дълг. И още новини в петък. Повдигнаха обвинение на двама полицаи, свързани с катастрофата на околовръстното шосе. При нея загина френски гражданин, а задържаният за катастрофата Димитър Любенов даде положителни тестове за алкохол и наркотици. Първото престъпление е подкуп, а именно, че е приел сумата от 200 лева, след като се е установило, че същият водач е употребил алкохол, не е бил тестван с дрегер, не е бил задържан за срок от 24 часа, той не е изпълнил служебните си задължения по повод контрол на водачите на моторни превозни средства. Не е оказал помощ на 4 лица, които са пострадали от пътно-транспортно происшествие. Вторият полицейски служител, привлечен за две престъпления. Първото престъпление е длъжностно, именно, че не е изпълнил служебните си задължения във връзка с контрол по пътищата. И второто обвинение, което му е предявено, е именно за това, че не е оказал помощ на четирите лица, които са пострадали при пътно-транспортното происшествие. Разпитани са близо 30 служители в болница Шейново в опит да се стигне до истината, кой носи отговорност за разменените бебета. В ефира на Здравей България от здравното заведение обясниха, че случилото се е абсолютен прецедент и се спазва строг протокол за работа в родилните отделения. Въпреки това грешката е допусната, а за нея първо разбира майката на едно от новородените. Цветът на очите на бебето е първата причина едното семейство да се усъмни дали детето, за което се грижат повече от 2 месеца, е тяхно. Те са хора с по-светло оки, т.е. може би така на всеки, който се е замислял за това, е известно, че светлият цвят на очите е рецесивен белек, докато тъмният е доминантен такъв. Вероятността е изключително малка, да, детето да е с тъмни очи, тъмнокафеви или черни. След това сравняват двете гривнички и виждат, че те са различни. Аз сама каза, тя не съм погледнала гривничката по време на болничния престой. Не съм я погледнала и в момента, в който я свалих от ръката на детето си, когато се прибрахме вкъщи. И двамата родители потвърдиха, че те са свалили гривната на бебето. Въпросът защо никой в болницата не е разбрал за грешката, все още няма отговор. До момента са разпитани 30 служители, които са били на работа в рамките на 3-дневния престой на двете родилки в Шейново. Само те могат да съберат всички данни на куп, така че да може да се вземе точно и прецизно решение и отговор на този въпрос. От разследването на медицинския одит също ще стане ясно по отношение на документацията, дали имаме някакви пропуски. Още вчера обаче директорът заяви, че има пропуск. И номерата при изписването вероятно изобщо не са били сравнени, както е редно по протокол. Акушерката, която е била на смяна в този ден, е с 32 годишен стаж. Аз не допускам, че тази жена има нужда от допълнителен контрол, както и не допускам несравняване на гривничките. Не мога да преценя какво е станало. Нейните показания също са взети. Все още не е ясно и кога бебетата ще бъдат върнати на биологичните си родители. Чакат се и резултатите от проверките на институциите.
България не е изпратила нито един патрон за Украйна преди парламента да ратифицира споразумението за военната помощ. Това заяви заместник-министърът на отбраната Катерина Граматикова. От военното ръководство на ведомството поискаха всяко следващо решение, свързано с оръжие за Киев, да минава през Народното събрание. Нито един елемент от вече ратифицираната от Народното събрание помощ за Украйна не е напуснал територията на Република България. Днес вече е факт обнародване ратификационния закон, с което споразумението е вече в правната си сила. Министерство на отбраната е планирала логистична операция, която в момента тече и е в ход. Може би следващото искане, с което ще сезираме Народното събрание, са така исканите, така необходими на украинския народ генератори. Разчет установи определени количества, с които можем да помогнем. Темата коментира и президентът Румен Радев. Той отговори на критиките на БСП, които го призоваха да наложи вето на изпращането, като заяви, че подобна стъпка е била безпредметна. Обръщаме се към президента Радев. Дължите обяснение на обществото по вашите думи. Защо поехте риска да въвлечете България във войната? Господин президент, предадохте левите хора. Предадохте социалистите, които са за мир и които в две кампании ви издигат и полагат всички усилия да бъдете избрани. Вие за президент и Илияна Йотова за вице-президент. Ние до край ще се борим против предоставянето на оръжие на Украйна, защото смятаме, че това въвлича България във войната. Госпожа Нинова умува дали да сезира Конституционният съд, което е абсолютно безнадежна кауза. Това няма да има абсолютно никакъв ефект, както и ветото. Министерството на отбраната свърши нейната работа. Знаете, днес от пресконференцията на Министерството на отбраната, то ревизира наложеният му от парламента договор с Украйна. От света, след знаковото пътуване до Съединените щати, украинският президент Володимир Зеленски потвърди, че се е прибрал в Киев. Тази сутрин той публикува видеообращение от офиса си в столицата. Малко по-рано Зеленски определи посещението във Вашингтон като успешно и заяви, че се връща с добри резултати. Междувременно Владимир Путин за първи път нарече инвазията в Украйна война. Руският президент внимателно избягваше тази дума, като тя дори беше забранена за медиите в страната. Вместо това властите настояха да се използва израза специална военна операция. Нашата цел не е да развъртим маховика на военния конфликт, а обратното да приключим тази война. Към това се стремим и ще продължаваме да се стремим. Опитваме се всичко да приключи. Колкото по-бързо, толкова по-добре. Зимната буря Елиот донесе необичайно студено време в Съединените щати и предизвика най-студените празнични дни от 40 години насам. Синоптици заявиха, че такова време се случва веднъж на поколение. Хиляди полети бяха отменени или отложени. Десетки щати имаше тежки катастрофи и затруднено придвижване по пътищата. Необичайно тежките условия ще засегнат повече от 30 щата, сред които дори и топлите Тексас и Флорида. Очаква се най-студените райони да посрещнат температури от минус 50 градуса по Целзий. А в Япония най-малко 8 души загинаха и 45 бяха ранени заради обилни снеговалежи. Властите издадоха предупреждение за няколко региона на страната и призоваха местните да не излизат навън, освен ако се налага. Хиляди домакинства са без тока, стотици автомобили остават блокирани по пътищата. Движението на влаковете в голяма част от страната също е спряно. Прогнозата е снеговалежите по бреговете на Японско море да продължат и през следващите дни. У нас въздухът в голяма част от страната през последните часове е наситен с фини прахови частици над допустимите нива. Това показват 10 от станциите на Изпълнителната агенция по околна среда. В Пловдивския район Тракия, например, замърсяването е около 2 пъти над нормите. Задържането на замърсители в по-низките слоеве на атмосферата е резултат от тихото и мъгливо време през последните дни. И от мръсния въздух в градовете към чистия в планините.
Въпреки топлото време и липсата на сериозни снеговалежи до момента, все повече курорти подготвят пистите с изкуствен сняг и вече са готови и за туристи. Днес беше даден старт и на сезона в Пампорово. Най-нетърпеливите скиори превзеха пистите в курорта Пампорово часове преди официалното откриване на сезона. Нора и Николай идват от Пловдив. И двамата са запарени сноубордисти. Даже сме избягали от работа. В работно време сме в момента. Избягахме даже от работа, но удоволствието е един път. Изкуствен сняг е, ама пак става за каране. Има 4 писти отворени и няма много хора, затова не трябва да се чака много по опашките. На пистата срещаме и 8-годишният Калоян. Идва със семейството си чак от Лондон за ски училище. Как ми се искаше да е истински сняг, да може намеко да кара место на такова твърдо. Капризите на времето и липсата на естествена снежна покривка се оказаха истинско предизвикателство за Пампорово. Над 300 уръдия за изкуствено заснежаване спасиха сезона. При такава липса на естествен сняг ние успехме да подготвиме 5 писти, очакваме да отворим още 2 в понеделник. Стартираме с миналогодишната цена от 75 лева до 28 включително декември. От 29 декември влизаме в редовна цена. Близо 8000 души се очакват за празниците Коледа и Нова година в Пампорово. Прогнозата на държавата е за над 30% ръст на туристи в зимните ни курорти. Очакваме рекорден сезон. Единствено времето би ни попречило и се надяваме да има естествен сняг и да вали. Държавата вече е набелязала мерки, които ще облекчат издаването на визи за туристите, идващи от Турция. За новините на Нова, Благой Бекриев. Така се разделяме. Приятен следобед.